Да, двете хора. Аз съм малко тъжен, понеже сега разбрах, че моят герой дядо Коледа не съществува. Той човек го подозирах от 7-8 годишен, че не съществува. Камо ли да разнесе на целия свят за една нощ, на всеки да му даде по един подарък. Така, както и да е, днес ще си говорим за храна. Има три вида храна. Сладка, солена и непоносима. Сладките храни биват стимулиращи ерекция. Да. Солените храни биват симулиращи задоволение на корема на хората. Непоносимите храни практикуват гадене, повръщане, внезапна смърт. Честно да ви кажа, ял съм от гадните храни съм ял от такива, че само на втория етап повръщане, знаете, отвратителна риба беше. Да не занимавам, ще на вашето се да повръща. Така, време е за малко аск. Така, да проверим какво става в аска. Но два въпроса. Не знам от коя част на мозъка си го измисли, ама смешно е описанието ми в аска. Известен съм под много имена, графа, шкафа, зависи какво е на мода сега. Абе, пич, това от една песен, бе. Друг въпрос. Човек, кажи сериозно какъв искаш да станеш. Мечта, професия. Или по-точно какъв искаш да си. Първо. Детската мечта е да бъда женски индивид. Другата е да бъда негър. А третата ви поставям като коментар да напишете какъв искам да стана. Това беше от мен, от моето концентрично видео, както на почти всеки клип казвам. Благодаря за вниманието, което ми отделихте. На тези тъпки, които говоря, на които сигурно само аз си ги харесвам. Благодаря за предварително, благодаря ако някой хареса това нещо. И защото ако ме сабскрайбне, направо ще бъде Божи чудо. И това беше от мене. Бабча.